Казвате да се изтегли или да бъде изтласкана. Може ли, виждате ли обаче шансове тя да бъде изтласкана на фона на развитието на украинската контраофанзива, която продължава вече почти 2 месеца, но като че ли не виждаме много решителни пробиви в тази операция? Значи, големият въпрос, който в момента решава Украина, е с много малко, по-малко жертви, когато води настъпление да осигури своята победа. И затова настъплението, което тя осъществи и осъществява в момента, е толкова бавно. Все пак трябва да имаме предвид, че Русия заради забавянето на доставките и подготовката на штурмовите бригади от украинска страна, Русия успя да изгради една доста солидна отбранителна система по целия източен фронт и специално на направленията към Мариупол и Мелитопол. И тук в тези отбранителни съоръжения много трудно украинските сили без поддръжката на авиация да осъществят тази скоротечна контрнастъпателна операция. Но така или иначе, този тип ерозиращо настъпление, което прави в момента украинската армия, изпълнява основната стратегическа задача. Да бъдат ликвидирани колкото се може повече противникови войници и техника и въоръжение, особено в центровете за тяхното дистрибутиране, логистичните центрове. И Украина успешно изпълнява тези задачи. Колко и как ще продължи това настъпление и до кога ще свърши и с какви темпове, трудно можем да прогнозираме. То зависи от това дали Украина ще получи в бърз порядък онези далекобойни системи, за които тя говори вече от почти 9 месеца. Ако ми бъдат предоставени, темповете за настъпление на украинската армия ще бъдат повишени.